И ето ни на обекта. Започнахме с разкривката. Не е много подходящо местото, но сме принудени да бъдем тук от ниските температури и придошлата вода. Въпреки наличието на помпа и възможността за изпомпване, на предишното място вира се очертаваше много голям. Както каза Шимбачето, на края на деня ще видим дали е резултатно местото. Ето цялата перспектива, отгоре идва реката. Нито е на завой, нито нищо, но пък има хубави скали, които вече са затрупани от пръста. Разчитаме и малко на това, че тук се успокоява водата, но съвсем леко. Нещо да допълниш? Трябва да мият винаги хубавия материал. Лошия материал го изхвърляйте. Не е за препоръчване. Не е за препоръчване, да. Значи всичката тая кал, тя доста от нея отиде и в реката. Няма да мине през драгата. Минутката на спонсорите. За сега закъсняват с плащанията, ама ще се наложи да се обясняваме. Дупката е стигнала до това ниво вече. Днес сме само на лопатарене. Сложили сме и парче Welcome стелка, която за съжаление не можа да покрие целият миньорски мъх, защото винкелите са разчетени само за 15 мм миньорски мъх, но това подлежи на подобрение. Ето го и главния майстор. Митко му било името, вика. Не бил толкова майстор. Вече се очерта силуета на подложката. Лек гребен. Ама от най-леки. Водата между ребрата се е получила от снеготопенето на склона, но не е достатъчна за използване на смукалка. И панорамен изглед. Както обикновено, Шимбачето показва страхотен нюх. Юни месец ще го пробвам за трюфели. Ако ги намира както цепките, ставаме богати отма. Грубото вече е махнато с лопата. И сега финното го чистиме с градинарски уред. Дано да се е видяло вече почти изчистено дъното. Може би и зад кофата. Всякакви цепки има, по-големи, по-малки, от А до Я. Това е процедурата къпане на камъни. И за такива малки цепки да не включваме голямата смукалка, пък и нищо не може да пие помпата с отвор не повече от 15 мм. Като налягане за финално усмукване и използваме нея. Помпата е специален патент на Шимбачето.
състои се от няколко... От какво ти беха тия, бе? Кръглите работи? От текстолит, голямо кръгче, малко кръгче, голямо кръгче текстолит и на малкото един гумен пръстен. Това, ако си сложиш пръст отпред, оставаш без първа, става най-малко. Сухи тренировки. Хич не е приятно. А на брада, ако се пробва, задръпва космите заедно с кожата. И поредното съкровище тук. Поне не си иска да е такова. Няма час-два ще разбереме какво става. Пазиме батерията, за да има този път и за промиването. Финално. Ето в малкото легенче вече е отдален материала от Welcome сделката. Да видим има ли дребно злато и потока на водата дали е бил по-слаб, както се надявах аз. Отгоре миньорския мъх без дъно да играе ролята на динамично сито. Мътиш оператора. Мътиме водата на... За съжаление от тук нищо няма се види, ама ще се довериме на преценката на шимбачето. Не знам дали се вижда как пясъка при разтръскване отива отгоре и след това с плавните движения пада в реката. Това е така нареченото разлистване. В момента не се надяваме на нещо едро, тъй като това е от Welcome сделката материала. Но за всеки случай правиме проверка. Богато е на магнетит. Няма по-едри златинки, съответно го прибираме материала за по-нататъчна обработка в домашни условия. Промиване на материала от миньорския мъх. Виждате ситото на шимбачето. Обиколен, но от легенчето за 2 лева. Или колко беше? 1,50 лв. Тъдява неком. Тъдява. С въртеливи движения всичкото по-дребно, всичкия по-дребен материал пада, а в ситото остават седрите камъни и евентуално златни лешници. За сега не сме го севтосали от към лешници и орехи, ама има време.
И пак няма. Техниката на промиване показахме преди малко при промиването на материала от welcome стелката. Прекратяваме излъчване, за да остане малко батерия и евентуално за златния резултат.